В държавното първенство ще участват отбори от всички градове на страната. Боксов клуб Русе ще се представи с 15 състезателки при девойките и жените в различните категории. Най-изявените от тях, които ще стъпят на ринга, са националните състезателки Стойка Петрова, Светлана Каменова, Севда Асенова, Габриела Димитрова и други. Преди дни европейската шампионка Стойка Петрова победи в български финал Станимира Петрова на международен турнир в Испания. Вицеевропейската шампионка Светлана Каменова също се завърна с златен медал след безапелационни победи над представителки от Полша, Испания и Италия.